Така, тук сме, аз съм почти готова. И аз слагам си рушче и съм готова. Внимавам с рушане като сестра ми. Хора, много обичам такъв парфюм. Мама каза, защото ще ме вземе още един. Леле, много се върнаша. Оф, къде търсят четките? И сега си слагаме мигли. Защо е на забавен каданс? Сега си слагаме мигли. Правя паза, ще се върна, когато си взема мигли. И така, взехме си миглите. И лепилцата е до мен. Страми. Няма да спирали. Или това. Взимам си... Хора, чакайте малко. Някой спука балонче. Хора, виждаме. Така, сложихме си. Аз мисля, че не ти отива, така че ако искаш не си сложиш. Ето, изглежда така. Слагаме си спирала маничко. Хора. Слагаме си спирала. Отдолу си слагам под миглите спирала, защото ми харесва. Значи съм си добре. Аз съм добре. Ще направим пауза. За малко ще направя пауза. Така, хора, сложихме си миглички. И сега се връщам да се напръскам от на мама парфюма и да се взема дъвка. Така че. Чао! Аз няма какво да се правя друго, като аз съм готова. Очна линия, трябва да се начертаем. Да. Да видим къде имам черно, нямам черно. Значи пробваме черното тук. Чакай малко. Така. Трябва да гледам да не се личи. Така, хора. Мама каза, защото ми е дала дъвките и не са били в нея, а ми ги е дала при мен. И те са били в джоба ми. И съм тичала от тук, от на баба ни двора. Съм тичала до нашата къща да питам мама. Буква. Мария се шегува. Нашата къща е тук. Тая къща е на баба, къде снимаме в момента. И оная къща отзад е нашата. Да, обърках се. Не, защото такова моята приятелка мина току-що и се обърках. Хора. Така. Взимаме си дъвка. Много обичам тези дъвки, много. Дай. Айде да си направим предизвикателство. Бела, ела тука! Беличка. Ще снимаме и Бела. Имаме само една. Да. И тогава аз съм отстрани, хора. Така. Бела тича с двора. Yes. Бела. Хора, аз съм готова. Едната се получи така, едната така. Но аз съм готова. Сега ще ви покажа цялостната ми визия, след като приберем всичко и да. Еми, хора, сега ще ви покажа как съм облечена. Навън вятър, Бела. Тук е Бела. Ето я Бела. Ела, Бела. Ела. Ето ви, како снимай ми визията. Вижте Бела, вижте Бела. Како снимай ми визията. Ето аз сестра ми. Цяла визия. Ето ме мен. Чакайте да се кача и аз с това. Каква маймунка? Фома маймунке. Се снимаме как се играме с Бела на крилица или там какво ще играме. Горе ще падам. Ще се щупа. Ето. Падам. Казахте, че ще падна. Нищо ела на моя. Казах визията вече. Ама не знам защо някои момичета е така се разходят.
Като нализат това, ето тази блузка да ви покриват. Я, Мария, бегай. Папа, ти, това е така се. Ето хора. Кой е това? Ето ме мен. Аз не си показвам папа, аз показвам коремчето. И той на мен. Това съм аз. Да, беше очните линии не ми харесват и ги изтръгвам. Иначе това беше всичко от нас. Чао!